Кооперация Китка събра над 150 земеделски производители на полева презентация на трактори Арматрак в землището на село Вирове, близо до Монтана. Инициативата за провеждането на серията полеви презентации на трактори Арматрак Китка предприема след като придоби дилърските права върху марката за България в началото на този месец. За да бъдат представени новите модели трактори Арматрак, на презентациите присъстват и представители на завода производител от Турция. Търговският менеджер от компанията Джон Балин заяви пред фермерите, че Арматрак е втория по големина машиностроителен завод в Турция и разполага с капацитет за производство от 60 000 трактора годишно. Преди старта на презентацията, търговският менеджер на кооперация Китка Светослав Дамянов връчи ключовете на първия продаден трактор Арматрак на земеделския производител Димитър Димитров от Павликени, който получи и подарък от фирмата 600 моточаса безплатно сервизно обслужване с масла и консумативи. Заповядай, честит да ти е трактора, да го ползваш със здраве. Пред фермерите, демонстраторите от Арматрак показаха поредица от агротехнически обработки на почвата. Земеделците се убедиха в качествената работа на тракторите Арматрак, към които бяха агрегатирани конвенционални обръщателни плугове Овлак, активни брани Машио и дискови брани Червиона Зирка. След приключването на презентацията, фермерите имаха възможност сами да тестват тракторите Арматрак на полето, каквото е и мотото на серията презентации, които провежда кооперация Китка.